И нещо интересно, в сезона на туршиите, киселото зеле може да предотврати в голяма степен ракови заболявания. Това смятат диетолози. В сезона на вирусите също, традиционната зародната трапеза храна е естествено лекарство. Киселото зеле, освен че съдържа много витамини, внася в организма ни и млечно кисели бактерии, които са натурален пробиотик. Единственият минус е голямата концентрация на сол. Затова специалистите по хранене препоръчват солният разтвор да е едва 2, 2%. Тази традиционна храна ни осигурява много добра защита от рак на дебелото черво с над 60%. Има изследвания, че се понижава и рискът от рак на млечната жлеза при консумация на продукта два пъти седмично.